хора, аз съм Алекс. Аз съм Краши. Аз съм цъкта 01. И в днешното видео ще правим влог. И сега първо ще отидем до едно място и... До една чешма. Да. Наричаме я чурата. Чирчето. Аз измислих името. Аз Лидък. Тай го измисли и ни каза. Щото мислих, че като... Да не казвам, ако има малко къде да гледат видеото, че да. Ще се посрами. И ще влизаме в една изоставена. Сграда, нищо в цъката 01 влизахме. Вътре няма нищо. Чувахме някакви стъпки вътре. Бяхме сами и много ние. Хора, чакайте, ето тук ще ви оставя. Да, не, чакай. Давай. Ето ви оставя малко. Да, ето вие. Вижте сега Алекс как влогва. Ехо, вие сте в моя влог. Yeah, яко. Яко. Но яко. Ето, сега сме в Дуч Шурчето. Един изоставен в кавички. В изоставен чешма в кавички, защото кавичок... Тук доста хора, тук доста хора идват, но вече не е на никой, освен на съвета и на цялото село, нали? Да, всеки пиуш. Да. Никой не плаща водата. Да, никой не плаща водата. Чудно ми от канализацията ли идва водата. Еми не. Поред вас пишете долу в коментарите откъде идва водата. От ректичката долу или от канализацията? Идва, да. Идва от канализацията, обаче се прочиства. И хора, ето. Бате, момента се чувствам като This is the... Това не знам просто. Чувствам се като This is the... Аз какво се чувствам? Иначе колко ми е гадно. Що? Ви вода в канализацията. Да. Но пречистена! Е, пречистена. Той след малко ще се включим, като намерим някъде да седнем на сянка. Да. Но няма да ходим... в нашата къща. Не е браво. Котю, чудорче. И е, тук има едно котенце. Его. Я покажи го. Вижте какво е. Его. Вади как се казва. И се учим и там. Така не влогвай. И хора. Мисля, че се спре клипа на пауза. Да намерим сянка. И... Добре. До... Тора се очава. Аз съм кмета Красимир. Аз съм... Той е бил кмета Красимир. То си пъче е Алекс, кмета. Сега, какво чувството да си влог в канала на цеката 01? Много приятно. Много приятно. Гледай към моята камера. Много приятно. Гледай в момента и те снимат. Ейхо! Сега... Малко трябва ще обработиш. Тоз гледай, че го влиза вътре. Ако знаете кметицата, защото е бабата на един мой много добър приятел. Наш много добър приятел. Да, много добър. Чакай. Аз ще снимам. Така. Искате ли да влезе кметството, аре? Държ го от другата страна, така. Аре, хора, ще влизаме за кметството. Така, малко. Хора, влизаме в кметството. Аре, понатам, защото аз няма да снимам по... И хора, днеска... Мисля да влезе в една. Мисля за болека. Аре, Фена, аре, дължи да се застави. Аре, там долу, да се заме. А, да. Сега хора си заме. И после ще влезем в една изоставена. Да. Да. Тоест място в кавички. Пред куба. Точно до клуба на пенсиите. Да, пичуем, трима влогъра се събрахме и всичко е много добре, нали? Много добре. Да, но... Ох, след малко ще приключвам влога. Влезнахме в кметството. Да, и ще влезем в една изоставена после. Ще влезе в една сграда. Ще влезе в една изоставена сграда. И след малко. Също след малко, защото нямам много време за снимане, нали? Добре, аре. Аре, ще се включим. А, не, имам се включим след малко. Аз нямам. Бай-бай. След малко ще се включим вътре в изоставената сграда. Чао, чао. Хора, без да исках спрях клипа. Чао. Да. Хора, отиваме към изоставената. Ама, аре, на долния етаж. Аре. Да. Защото на горния твърде много това. Да, то усилия.
горния. Да, на горния, но, но усилия. Не, но, не усилия, ами, не усилия, просто вратата се разби. Да, и то, то не че не беше разбита, но сега се разби много повече, нали? Да. И за това. Аз и осма ня разбихме. Да. Не сме ли? Да. Ама не, ние не я разбихме, тя си беше разбита. Да. Като влезнахме и то тя се разби още повече. Да, не знаем защо. Чакайте. Но... Така че ние не сме виновни. Хаштаг не, хаштаг, хаштаг не сме виновни. Хаштаг лайк нагоре, хора. Wait. Хора, подкрепете ни, кажете им, че ние не сме съборили вратата. И ето, наблизо сме даже много. Е, къщата. Изоставената. Е, така. Ето я. Странно прилича, за едно е в ремонт. Да, еми то, то си беше в ремонт. Да, е, гледай, че тайна вратичка. Стиха, е. Нинджи. За нинджи. И отиваме към изоставената. На долния етаж, хора. Между другото, гледайте. Това е толкова трудно. Цеката е едно нова. Не така, не така така. Цеката е едно нова. Има много яки кипчета, хора. Не може да учим на втория. Печаги, печаги и пички. Ако искате на втория етаж, дайте лайк, нали? Да. Ако искате. Аз не съм прав. Аз. Красимире, ти спечели. Аз съм прав. Дръжте ми телефона. Красимире, няма. Това си нашата къща, няма. Няма, това не е твоята къща! Няма ти! Това не е Ирина Осман! Да. Мед се заяждаме. Брат, дай ми телефон! Кой ще влезе първи, втори? Аз съм първи. И за малко от цеката едно. Нула ще ми държи таблета. А, не съм цеката. Си дай! Си? Дай таблета! Какво правиш? Хора! Това е стълбата. Когато трябва да си качвам. Ах ти мръв! Ще ме изчакате ли? Чака, извинете. Това е долния етаж, хора. Хора, ако се позабави, аз вече няма да снимам. Хора, ето е изоставен. Се спре клипа да се обърна, да виждате. И да. Чао, чао. Ето. В момента очи. Ама влизаме по-навътре, да, по-навътре. А, между другото, тук, покажи тук. Тук един път мина нещо черно. Е, тук точно пред това. Пред това. Е, тук точно. Е, виждате ли, тук защо така снимам? Тук, не знам какво са правили, може... Що ми е малко пачка? Да. Малка мишчица. Не е мишчица. В картината има една жена, където си седи е така фенерчето, така че е по-добре да излизаме. Няма ли добре? Няма да съм пощаден. Аз съм втори. Аз съм трета. Аз съм. Няма! И хора, мисля това да е влога. Затова и чао-чао.